Здравейте, хора! Днес ще ви покажа как да нарисувате пека от Clash Royale. Аз съм Светозар и ще ви покажа. Така, за първо ви трябва един молив. Черен за рисуване. Един фломастер за очертаване. Една гумичка. И нека да започваме. Така, сега тук ще му направим рогата. Ето така. Така. Тук има още един рога. Така. Сега слиза надолу. Сега това са му веждите. А това му са ушите. Ето така. Аз май ви направих прекалено големи, но сега това са му ушите. Ето така. И тук му са. Следващото нещо. Ето така да направите. Сега слагате ето така. Това е бронята. И тук има едно така. Сега нагоре тръгва, додолу и го връщаме. Тук повтаряме всичко по същия начин. По-скоро не го повтаряме. Чакайте само да изтиля с гумичката. Не го повтаряме. Сега ще продължим. Ето тази ръка надолу. Само да си вземем олива. Тук ще направим така. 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 И завършваме. Надолу слизаме. Ето така. Правим така. Едно, две, три, четири пъти. И правим също като тук. Ето така. Сега вземаме молива и ето така. Слизаме надолу и догоре. Сега пръстите. Така. Два. Три. Май ги направих прекалено големи. Ще ги отрезвам. Ето. Ще ги оправим сега. Готово, вижте. По-хубаво се получиха. Готови сме с първата ръка. Сега тук ще добавим едно. Така. Сега правим корема, който идва тук. Тук има едно кръгче. И тук става ето и така. Тук идва така. Продължава напред. Минава ето така.
как изглежда, но това трябва да е нагоре. И това така идва. Тук ще направим ето така. По-скоро. Не. Само да изтрия. Ще ви покажа. Правим дълго. Така. И така. Готово. Тук съединяваме с чертичка. И тук забравихме да направим ето така. И тук ще бъде черно. Сега тук ще слезе надолу до края. Ето е така. И пак същото. Така и така. И тук пак ще бъде черно. Без точки. Вие ако искате не слагайте точки, но аз слагам, за да ви покажа, че трябва да сложим черно. Правим така за ръката. Оп, излязахме чертата. Ще го оправя. Готово. Оправи го. И сега правим пръст. Това е пръст. Това го съединяваме. И тук ще бъде, това е от ръката. Сега тук ще има още пръсти. Един, два, три. И тук ще има един голям меч. Ето така ще стане. Надолу и нагоре. Сега правим ето така. И нагоре. Готово. Сега правим надолу до половината. Сега още едно до половината. И това го съединяваме, докато сме го направили. Още малко напред. Тук ще сложим. Ето така. Тук пак по същия начин. Но вижте, тук има малко място. Вижте какво се получава сега. И продължаваме. Тук кракът идва така. И нагоре. Чакайте, ще спра за малко на пауза, защото не ми се получава.